продължаваме. Стоп! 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 Искам нещо да кажа, защото за мен е чест и удоволствие да кажа оператора на цялото събитие тук в годините назад и още в години напред, не знам, не мога да предскажем, е издал една вълшебна хубава книга за секса и любовта. Да знаете, това е от живота, от всичко останало. Той ми я подари в момента, разписа се човека. Не се е разписал, ще се разпише, Чичо Башко. Да, ще се разпише задължително. Не е подарък. Не е подарък, добре. И който иска да извади скромните 20 лева, 5 лева за мен, 15 за него. Да знаете, понеже да си скара парите, ни чека ще плата оркестъра. Така, няма майтап. Кръга на шегата, Чичо Башко е номер едно в нашата махала, ние се гордееме с него. Благодарим му за цялото творчество, за всичко и който пожелае, може да си купи от него една книга. Аз ще я платя само да прояви интерес и любов, разбира се. Днеска е любовта, разбирате. Да сте живи и здрави, наистина. Книгата е вълшебна, има 6 неща, които не ги знаете. Не, Ванка, сериозно, 6 неща, които не ги знаете. Е, тука нагоре, навръвок, винаги има, да знаеш. Да сте живи и здрави, наистина, това беше в кръга на шегата. Кмете, извади малко пари, бе, не, само каше правиш. 20 лева, бе, 5 лева са за мене. Първият, който ще купи, е кмета на Покровник и шефа на просветата от Покровник също, на виното. Си с други срещу пронашла, аз си с други срещу пронашла.